Интересно ли си е нещо? Не знам, постоянно гледам сам си горе на фото. Не. Е, така как ви е толкова шанс, ще има и дечица. Учиш, ела да ви знам. Виж, дай само. Хайде, баби! Хайде, децата! Ела да го трогам! Не ми това, че да ви се наредете да ви сме. Хайде, има тук само. Хайде, нареждайте се! Хайде, детето си градина! Така всички дечица край тортата. Ами, искаш да запалим Станислава? Ми дайте да не запалим да горим. Ама нямаме за това. Чешно да се. Хайде, бебета! Бебета! То трябва да сме всички от едната страна, защото не имаме как да се. Така е добре, така е. Добре е. Или пък там, близко ли ако минете от тази страна? Така. Получа баба да се среща. Да, имаше смисъл от това. Така да... Не, баба. Да правим фон отзад. Хайде. А, чакайте. Мами, идвайте. Да, да го сте да го сте да го сте да го сте. Ето, къде ще станеш ли, мам? Никол! Не, мам, Никол, ще се видите. Вижте, бе, Никол. Мамо, ето си телефона ще тракал там да си имаме ние. Не пръстам. Ето, ми си. Мамо, я виж гъбката. Виж. Мама, искаш ли? Боже, я виж какво виж. Айде спейте една песен, Криса. Айде да пеем. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Николче. Happy birthday to you. А, мама, ще духаш ли свещичката ти? Я мама да видим дали Николче ще духа свещичка. Айде, мама. Айде. Айде, мама. Мама, мини от тук да. Айде, мама. Вече там. Айде, мам! Айде! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday! Happy birthday to you! Айде! Духай, мам! Духай! Айде! 3, 4! Айде, мам! Айде! Айде! Папи! Мам, браво! Дечи са тортата, а? Да заповядате ни му. Айде! Ще духаш ли торти? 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 А, Никола, мам ми дава съба. Ето, мам, ще даде пастичка на Николчето. Какво си взела? Ааа,